Здравейте, скъпи зрители, в този прекрасен слънчев следобед. Заедно с Дебора се радваме на последните слънчеви лъчи от вече учешлото си лято. Май вече се тръгна съвсем. Как се чувстваш ти? Виждаме те доста така лятно облечена. Ами много добре се чувствам. В момента наслаждавам се на последните слънчеви лъчи, както ти каза, и съм така да хвана малко тен, може би. Да. Съм се пооблякла. Топло ми е наистина, доста топло днес времето и се чувствам много добре. Да. Супер е за кафе и за разходка, със сигурност. Няма как да не кажа, че изглеждаш много свежа, много заредена. Върти се и с медийното пространство, слух, че си имаш нов любим мъж в живота. Става въпрос за Христо Сираков. Ето днес е въпросът да развенчаем този мит. Дебора, новото гадже на Христо Сираков. Ами не съм новото гадже на Христо Сираков. Аз даже не знам защо така излезна в медийното пространство и в тази медия, така, тази Лили. Няма да правим реклама. Няма да правим реклама. Ще спомена просто кой го каза, Лили, репортерката. Как така ме свързаха с него, при положение, че аз го гледах това нещо и на снимката въобще не съм аз, въобще няма нищо общо с мене. Да, за всички зрители да кажем, че в една от големите национални медии беше излъчен кадър, снимка, на която репортерките или водещите там в телевизията припознават една девойка за Дебора и че тя всъщност е новата приятелка на Христо Сираков. Явно такова нещо няма. Не, няма такова нещо. Това въобще не съм аз, между другото. Аз бях на това събитие, когато се състоеше, но аз бях с мои приятелки, даже бях с изправена коса, а това момиче е с много къдрава коса и доколкото разбраха някаква миска. И въобще нямам нищо общо с него. В смисъл, ние по принцип се познаваме с него. Излизали сме няколко пъти заедно в обща компания, така с други познати, но това е, смисъл, до тук няма. Свалял ли те той? По принцип да. Той още преди време в едно предаване пак ми беше намерил номера и ме търсеше, ама не му се получиха нещата. По принцип аз не се занимавам с по-възрастни господа, или? Да, ми така да го кажем, смисъл, да, може така да се каже. Но наистина това не съм аз и аз много се издразних, между другото, че казаха, че това съм аз, защото излезнах и по вестници, и по медии, насякъде, че това съм била аз, че съм била новата на Сираков, някакви такива глупости, което въобще не е вярно и много ме издразни това нещо, между другото. Защото поне да бях аз, нямаше да се издразна толкова. Поне да седях до него, смисъл, дори да не съм уновът, но поне да седях до него, аз седях на другия край на самото заведение, където е снимано това нещо. На господинството е манекенки, все пак Дебора не е манекенка, скъпи медии, скъпи зрители, Дебора е певица. Тогава има ли друг мъж? Щом не е Христо Сираков, може би някой друг нов кандидат за твоето сърце? Ами не, в момента нямам нищо сериозно с никой. Чакам си подходящия мъж, както се казва, чакам си принца на белия кон, но за сега няма мъж в моя живот. А какъв трябва да е принца? По какви мъже си падаш? Ами честно ти кажа, аз преди си падах по... имах си определен тип мъже, но честно ти кажа, предимно по характера на мъжа, не толкова как изглежда и предимно как се държи с една дама, трябва да е джентълмен, да е кавалер, да е... просто държанието е най-важно за мен. Възрастовата граница. И тя е важна, все пак. Тя е важна, да, но сложила съм си някаква граница. Знам, няма да ходя с 60 годишни, със сигурност. Имам някаква граница, която да няма. Сега няма да ти я казвам, сега пък няма да издавам. Говорихме за гаджета, почнаха да те свързват и с Ангел, защото той участва в клипа. Аз знам, че вие сте приятели, няма нищо такова. Да, ние сме много добри приятели с Ангел. Аз даже съм познаваме с приятелката му. Въобще няма никакви такива взаимоотношения. Нито няма интрига официално, няма такива неща. Не, няма, там съм единствено само приятели. Просто го поканих да участва в клипа като мой партньор и той съгласи, защото да бъде по-интересно за хората. А и наистина хората не очакваха той да се появи в клипа, очакваха съвсем нещо друго. Те очакваха, между другото, дует от начало по коментарите и очакваха дует, но може пък за напред направим един дует, не се знае.
Скъпи зрители, виждате, имаме новина. Дебора не е новото гадже на Христо Сираков. Твърдо, определено на 100%. Ние оставаме да си пием кафето в този прекрасен следобед. Вие очаквайте най-интересното само по Фен ТВ.